Това за да не ми прави. Да не ми прави сметка за това, оти няма дам снимките. Най-после го докорим, Иване. Аз съм сестра на жена му. Знам, аз за това. Това го знам. А къде е жена му? Вътре е жена. Вътре е жена. Вътре е с нея си говори. Слушай ги, слушай ги. Здрасте. Здраве. Ти си... в тила, нали? Аз съм... Подсигуряваш тила на... Да. Много-много не ме сними. Ну за пьяницы, брат.